Здравейте хора, в днескашното видео ще играем на Roblox с Мартин и Александър. Ето ги! Това е Мартин, това е номер на майка му. Това е... това е Алекс. Ей така. Ей така си дисконектна просто. Просто си дисконектна. Ме ми дисконектна от Viber буквално. И на мен ми дисконектна. Какво става? Интернет е слаб. Ма и на тримата. Аз просто почня да игра 99 нощи в гората, защото Forest е просто тъпа игра. Много тъпа. Мална игра. Елате! Елате тук! Елате! Елате! Парче апдейт ли има? Не, няма. Лекай! Ей там. 3! Ела на другото! Ай, не! Вижте ви! Не! 3! Не! Айде, елате! Марче, ела! 3! Отивай! Левкай! Екзит! Ела, Марчи! Излез от играта и пак влезни, че той май вече влезна. Боже, какви сте женки, които чакат? Левкай! Левкай. Къде е Мартин? Къде сте? Влезнах с някой друг. Сега по мен загубихте. Чакайте, аз поне бързо ще лепна и ще влезна. Чакайте. Как се лепка в тази игра? Изкъпвам бутона Exit. Айде, влизай, Марти, влизай в 99 нощи в гора, защото буквално Алекс поудява. Алекс поудява просто. Play. White chess. Yes. Чакай! Ама, някой ми праща само покани за сървъри. Чакай. Но. Елате тука! Най-сетне! Щяхме да пуснем някаква богата там, ама... О, това е левка! Шегувам се! Дано да ни дисконектне хора. Събирайте огъня! Събирайте огън! Събирайте огън! Или камъни. Какви камъни? Да, или камъни. Айде, светът ни е готов! Събирайте си храна. Хора. Ето тук са рибите. Чест! Можеш ли да търгуваш? Можеш ли да търгуваш? Не!
Може ли ако търгуваш, ако имаш за търгуване на мен да ми дадеш, защото аз съм най-слаб на тази игра и ми трябва за търгуване? Ще може ли да ми дадеш материала за търгуване? Защото на мен най-много ще ми трябва. Ама ще може ли, Алекс? Аз имам и... Да, аз имам къде имам пушка. Какво? Марти има пушка? Хора, Марти има пушка. Револвер? О, мага. Action Fire. Ще натисна ако иска. Такова има. Аз ще ви донеса един фенер за всеки случай. Ако някой му падне батерията на фенера или... Хора, открих. Какво? Ти ми даде... аз ще ти дам една друга наградка, която открих в един чест. Чакай! Дай бъни фу... Ма ти търгува ли вече? Ето за тебе, Алекс. Дай бъни... Какво? Как? Кой е осиновил вълк? Дай ми го, моля те! Трябва ми! Не, дай го на Марти! Той веднъж да търгува! Ти също си търгувал! Марти! Чакай, утре ще му го дам този бънифулт. Не! Да, може и тук да си го сложиш. Ти вече даде бънифулт тук. Да. Ма ти до сега 3 бъни фулт ли си намирал? Как само намираш бъни фулт? Как? Ама ако намериш кожа, може ли да ми я дадеш? Ако намериш кожа, може ли да ми я дадеш от вълк? Благодаря. Но хора, гладен съм. Вижте, играят сега Чакъров 7, Марти и Александър 8. Къде? Къде е Бейлтрейдър? Бейлтрейдър! Имам подарък за теб! Бейлтрейдър! Еф! Ти искам Еф! Мага! С кой ми е фенер, когато аз имам фенер, бе? По-добра брадвичка. Пък с нея ще взема кожа. Търгувах! Даже звезда има тук. Тук има звезда. Сега чакай! Отивам да убия първия вълк, който вида и направо го убивам с 300. Отивам да го убия. Дай кожа, има ли? Не! За съжаление не! Къде има вълк? Съм да... Това е тази първата гробища, бе! Гробище? Нали та... Дай! Дай, аз искам да взема честа. Вижте, имам кожа. Какво? Дай ми кожата, моля те!
Ще взема кожата, да знаеш. Ще взема кожата! Макар, че да ме биеш и да не. То ми даде кожа. Безполезен си. Виж, има и подарък за теб. Ще трябва да ръком са... Ооо! 10 светя трябва да набера май. Едно, две, три, 4... А, може ли да го пуснеш? Добре. 2, 3, 4... Аз ще си го... Човек, аз май трябва да събирам Отивам да убия вън. цветя. Още една тука сгорела. Какво? У мен още една тука. Що не напали пикови толкова? Дай, моля те, моля те, дай ми копието. Добре, окей. Хоп. Дропи. Ей, сега ще убия. Ще шутака в келем. Спокойно, имам фенер. Гладният Елен ще дойде май. Ако огъня изгасне. Той свети ли? Въобще, защото май доста време нямаш. Това е къща. О, зай. Маш. Да, Къв се чела? спокойно, спокойно. Къв се чела? Моля те, Алекс, събери ми храна. Нямам храна, ще умра от глад. Моля те. Ма давай. Дай! Дай! Не я яш! Умирам от глад. Не! Марти ми я изяде. Ама моля. Не! Ето! Ето къде? Яш! Ето я! Яш! Яш! Чачи като Моркови! Това е тази музика, хора. О, Марти, Алекс, буквално сега стриваме. Не искам да го казвам, но стриваме сега стриваме цели 13 минути. Само стриваме. Не ви ли писна? Хора. Какво? Боже, айде на Брокейвън! Да покажем колко сме яки! Не, айде на и тази игра, джойнете ме с рисуването! Да направим състезание по рисуване! Елате, веднага! Бързо, че ще влезнат другите хора и няма... По-бързо! Чакай! Сега ще оценя с плач. Чакай! Джойнахте ли ме? Джойнете ме по-бързо! Джойнете ме! Натиснете ми човека, моля ви! Аз не мога да... Не, моля ви! Тогава Алекс точно сега излиза от нашия разговор. Чао, Алекс. Излизаш от нашата игра. Чао. Не. Добре, накосам съм да те изфърля. Елате и... По-бързо 10, 9, 8, 7, 6,
Забранено ми е, не мога да вляза в играта. Как? Айде да блокираме на тая. Заключено ли е? Да! Ми е добре, чао тогава, чао. Найде на блокираме. Добре, чао, вън си, чао. Чао. Неме? Да прави нещо! Добре, айди, само те премахнах. Разбрали ме? Добре, айди, пак ще покана. Окей. Не прави нещо. Разговор. Ти бе промахната тази буква. Георги Марти. Я. Айде. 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 Чакай. Айде поканим. Добре. Не. Ще ги дисконектвам. Само ги дисконектвам. Запиши. О, прача игра. Готово. Ето те. Ето го, Алекс, вече. Хора ще играят. Стоп. Защото телефона ми нещо. Да, бъгвам на телефона. Като моя сигурно. Хора. Георги. О, точно 7:00 е. Сега и Слави ще дойде с Слави с тая лудница, да знаеш. Така че, нека просто да бегаме, Слави. Бегаме. Когато видите Слави, почвам да бегам. Какъв е този приятелски грам, бе? Моля ви, по-тихо. По-тихо! Иначе, ако някой не слуша, го премахвам. Не само от чата, а и от разговора мога да го премахна. Моля те направи нещо. Така че по-тихо. Аз идвам! Ти правиш ли видеото или го спрях? Още го правя, да знаеш. Още сме в видео. И буквално хората гледат как се караме. Така че се излагаш сега. И аз се гледам. И Марти. Не, Марти се кара с нас. Той просто ти ни слуша. Марти. Не. Жорина, къде си? Къде е Марти? Марти, къде си? Той Марти играе на друга игра. Уау. What? Марти тук в разговора ли? Да? Марти? Ще дойдеш ли на Брукхейвън? Какво? Ела на Брукхейвън малко. Не мога да влеза. Айде, ще те попитам. Той не може да влезне в Брукхейвън. Елате тук в тази игра, където е автобуса. Хора, доближи се да ти направя едно селфи на Алекс. Чакай, стой така, стой така, стой така. Окей. Ето ни с Алекс. Ето го Алекс. Слави няма. Защо Слави са банки? От мен, приятели, чао. И от Алекс, и от Марти. Чао!